Здравейте! Не ми се говореше в тази жега, но след като прочетох последното решение на Американския върховен съд, това ме поохлади. Всички ваксини за COVID всъщност не били ваксини и водели до трайни увреждания. Всички уволнения по време на това, че не са били вакцинирани, сега се възстановяват на работа и им се изплащат компенсации за времето, в което не са били. И всичко това без право на обжалване. Помня преди 3 години, когато тук искаха документ за вакцинация, дори да отидеш до тоалетната, а аз имах толкова много антитела, че можех сам да нападна Китай въоръжен с принцовка. И всичко това без да съм вакциниран. С колко приятели и роднини, които живееха от бустер до бустер, се изпокарахме, защото съм, видите ли, антиваксер, ходил съм без маска и така нататък. Жалко, че някои от тях не доживяха да видят, че всъщност съм бил прав. Американците казват time is a bitch. Времето е голяма гад. В Ирак имало оръжия за масово поразяване. Десетки, стотици хиляди невинни убити. Държавата затрита. И Буш, и Чейни са знаели, че това е лъжа на ЦРУ, но наредиха атаката. Защо? Ясно, петрол. Същото и в Либия. Справки. Имейлите на Хилари Клинтон. А миналата седмица Ню-Йоркския съд осъди Доналд Тръмп по 34 обвинения за прикриване на плащане към порнозвезда, за да си мълчи, че му го е... Не се сещам за 34 различни начина да прикриеш това, но явно е защото иска да спре войната. Гледам любимия ми актьор Клинт Иствуд как говори против войната и за Тръмп. Гледам и Джон Войт и него го харесвам. Гледам и последната седмица настоящия им президент. Как се държи в Нормандия и в Италия. Срам. Този зеленчук командва цяла Европа как да се държи с Украйна. Всеки, който е за незабавен мир, бил путинист. Добре, Фицо, Орбан, до някъде нашия Радев, иди ела. Ми папата и той ли е руски агент? Оня ден Брюксел наказват Унгария с 200 милиона евро, защото им била неправилна мигрантската политика. Лихви 1 милион евро на ден. Така ли се държи Брюксел с държава пълноправен член на Европейския съюз, която на всичкото отгоре от 1 юли поема председателството? А ние, след като се наведохме и за мигрантите и за какво ли още не, продължават да не ни взимат Шенген. Това не е ли извиване на ръце? Жалка история. Шефе, прав си. На лъжата краката са къси. Лошото е, че на някои лъжи са малко по-дълги. Его, ние 35 години викаме как сме по-добре. Оня ден гледам един билборд, колко сме щастливи от това, че 20 години се отбраняваме в НАТО. От кого? С какво? Още караме старите МиГ-29. Чувам, че пак ще им ремонтираме двигателите, а новите златни F-16 5-та година вече не идват. А и като дойдат, кой ще ги кара, кой ще ги поддържа, за чия сметка? Може би ние имаме няколко подготвени хора вече. Украинците и те би имали 20 готови пилота, ама един американски ас от Топ Гън с 1200 часа каза, че това може би нямало да им е достатъчно. И той след тия часове, като го пратили на първа бойна мисия в Ирак, каза, че било ужасно. Ами сега, като срещу тебе е руснак с железния МиГ или Су, който е излетял след няколко часа поддръжка от неразорана нива, а ти си излетял след 60 часа поддръжка, след като са измили пистата с пароструйка, и като знаеш каква награда ще получи той, ако те свали, не знам с кой акъл продължаваш да казваш, че се бориш за мир, като искаш още оръжие. И аман от тази война, и аман от това всичко и в България да се определя от тази война. Баца спечели изборите и една седмица се крие. Шиши през това време по всички медии говори на евро, въпреки и на президента, и на Бойко Борисов, и на всички нас. Иска да управлява. Явно бая пара е вложил. Така че, зрители мой драг, ако искаш ти си спокоен, приятелката ти задоволение, некой лев в банката, ако решиш да си сменяш документите, не забравяй това, което каза една пенсионерка миналата седмица при среща с Баце. Казвам, благодаря ти, бат Бойко, че ни осигури такова щастливо детство. И той казва, ама како, ние тогава не бяхме на власт? И тя му казва, даде, именно.